Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Изключително напрегната работа цари в Земеделското министерство. Дебати с фермери и преработватели за финализиране на националния стратегически план след забележките на Европейската комисия. Закъснението трябва да се навакса. Вече 7 европейски страни се радват на одобрените си планове. В същото време се работи и за възможно най-бързо възползване от финансирането по плана за възстановяване и устойчивост. По двете теми ще говорим с служебния заместник министър на земеделието Георги Събев. Здравейте, господин Събев. Добре дошъл в студиото на AgroTV. Първият ми въпрос към вас е: докъде стигнахме с националния стратегически план, защото, както дойде вече информация, някои отличници европейски страни, да ги наречем, 7 на брой, вече се радват на одобрени стратегически планове. Много работа ли беше останала? Здравейте на вас и на вашите зрители. Стратегическият план за развитието на земеделието и на селските райони на България е наистина много важен документ, който ще даде насока на къде ще върви българското селско стопанство по идните дни. Както знаете, българският стратегически план беше изпратен в края на февруари тази година и в законно предвидения срок Европейската комисия изпрати своите коментари. България се движи съобразно този план. Тоест, комуникацията с Европейската комисия върви съобразно датата на изпращане на стратегическия план. Факт е, че от вчера няколко държави могат да се поздравят с одобрени стратегически планове. Ние, тъй като в края на февруари, тоест след първоначално предвидения срок, изпратихме плана, разбира се, и комуникацията и неговото одобрение ще се случат на малко по-късен етап. Нашата амбиция и желание е да успеем най-късно през месец октомври да имаме готов стратегически план, който да изпратим на Европейската комисия. Разбира се, в контакт сме с службите на комисията. Как сте в контакт, извинявайте, като комисията, доколкото знам, е в отпуск през август? Това, което ние като администрация сме длъжни да направим, т.е. да отговорим на този въпросен брой коментари, които те изпратиха през май, ние изпращаме своята обратна връзка по тях. Чакаме обратната връзка от комисията по нашите коментари. Т.е. ние като национална администрация мисля, че си вършим работата. Чакаме, разбира се, и така почивния период в Брюксел да приключи, за да интензифицираме контактите, за да може да си процедираме и наистина през октомври да имаме готов стратегически план. Дай Боже да е през октомври, защото в публично пространство се говори за декември, което вече е съвсем назад във времето. Да, работим с съответните дирекции, с експертите и правим всичко възможно наистина в най-кратки срокове да се случат нещата. Сега комисията има предвиден срок след изпращането, последна оценка, за което са необходими от 6 до 8 седмици. Няма да е в интерес на държавата да се отлагат нещата във времето, така че наистина правим всичко възможно октомври месец ние да сме си свършили работата. Господин Събев, сега няма да бъде нещо ново за България, ако отново закъснее с прилагането, примерно, на мерките по програмата за развитие на селските райони, като сегашния програмен период. Този път ще можем ли на време да започнем да прилагаме програмата за развитие на селските райони или това забавене ще се отрази и върху старта на този процес? Дори да бъде загубено време в някоя друга седмица, технически загубено време, аз мисля, че това няма да има сериозни последствия върху прилагането на стратегическия план и, разбира се, мерките от еквивалент на сегашната програма за развитие на селските райони. Този стратегически план ще се прилага в продължение на 5 години, така че дори по някакви технически съображения или препятствия да не се случи изпращане през октомври, за което работим, т.е. изпращане през октомври, вярвам, че няма това да има негативно влияние върху прилагането на стратегическия план от 23-та година у нас. А сега като че ли се спекулираше малко, че видите ли, забележките са много, около 400 и нататък.
Каква част обаче от съществените забележки, които са наистина така удрят в сърцевината на нещата, трябваше да се преразгледат и вие докъде стигнахте? Да, наистина имаше така определено спекулиране с броя на коментарите. България е средна по държава размер, за размерите на Европейския съюз, така че е така нормално да има голям брой коментари. И други страни получиха също немалък брой такива. Както знаете, стратегическият план за развитие на земеделието и на селските райони е с нова структура. Така че има неща свързани с зелената архитектура, които така трябва да се прецизират. Финансовите инструменти, прилагането на такива гаранционни схеми. Има и някои елементи, за които така е необходимо допълнителна работа, както ние тук национална администрация, така и комуникацията с комисията, които трябва да се прецизират. Биологичното земеделие е една от тези теми, която знам, че представлява интерес за българския биологичен сектор. Има работа, която да се свърши, но имаме план за действие. Както казах, съобразяваме се с него. Така, щях да ви помоля да дадете пример с тия важни пунктове за преразглеждане. Вие споменахте биологичното земеделие. Да, вече стана ясно отдавна, че има така елемент на двойно плащане по първи и по втори стълб. Да. Какво решение ще намери този проблем в България? Как той е решен в други страни? Има ли други европейски страни, където биологичните плащания са и по първи, и по втори? Или просто нещата опират до това, че няма достатъчно добра обосновка, защо ние, България, подхождаме по този начин? Да, още с стъпването си в длъжност аз бях запознат в подробности от експертите във връзка с казуса за така нареченото двойно финансиране по първи и по втори стълб. Работим, имаме предложение за решение, което обаче искаме да обсъдим с Европейската комисия, преди да може да го представим на бранша, защото аз напълно ги разбирам, веднъж нещо представено пред тях, след това те ще се го искат и ще се го търсят, но нека да бъдем сигурни, че така правната рамка ще позволи това да се случи. Като работим за това да няма намаление на подпомагането за биологично производство. Няма намаление. Работим за това, да, да няма. Защото он ден тук идва един биологичен фермер, впрочем от асоциация Биоселена, не фермер, който каза, че не знае при положение, ако парите се прехвърлят за биоземеделие от първи във втори стълб, дали финансирането ще намалее в този случай за биоземеделие. Да, както казах, с експертите работим по варианти финансирането за биологично земеделие като сума да не намалее. Това е важно не само за производителите, но разбира се и за държавата, защото чрез стратегическия план, разбира се и с плана за националния план за биологично земеделие, България трябва да постигне определени цели, трябва да увеличи площите си. Както и в другите държави членки се предоставят стимули за биологично земеделие, което, разбира се, стимулира производството. Ние трябва да направим същото. А методологията вече има ли, по която ще бъдат извършвани различните плащания? Изпратили сме запитване до експерти, външни експерти, които ще се действат за финализирането на методологията съобразно нашето последно предложение. Това не е ли времеемко занимание? Това са експерти. Ние ангажираме експерти, които познават тематиката, които са с доказана експертиза и вярвам, че могат да отговорят на нашите цели, именно до октомври месец всички тези аспекти да бъдат финализирани. Аз се хванах за биоземеделието, защото вие го споменахте. Ако искате, дайте други примери, ако не аз да ви попитам, как ще се разреши и искането на Асоциацията на зърнопроизводителите, които настояват не да има ротация, а диверсификация като зелена мярка. Да, това е... Запознат съм, че е чувствителен и важен въпрос за българските зърнопроизводители. Така, от комуникацията с комисията обаче разбирам, че... Така... Да, още не е започнала по тази тема, така ли? По тази тема, да, необходима още работа и прецизиране, като комисията така, държи да. Диверсификацията да. Да, защото гледам, чета днес, че и в Германия германските фермери искат някакви такива подобни замени. Не това, примерно,
две години подред да може пшеница да се сее единствено тази култура. Факт е, че стратегическият план, стратегическите планове на Европейския съюз така са една нова стъпка от развитието на общата селскостопанска политика. Чрез тях идеята е да бъдат да бъде постигната така, как да кажа, тази политика да допринася към намаляване на негативните ефекти от климатичните изменения, негативните ефекти върху околната среда. Така че съм сигурен, че дори и след приемането на стратегическите планове, било то наше, било то на Германия и Франция, при следващите прегледи ще има, така ще има дори необходимост от прецизиране. Запознат съм и с искания на фермери от други държави, в Нидерландия, в Фландрия, в Белгия. Също така има определени притеснения какво, как ще се прилага. Но вярвам, че след при междинния преглед на стратегическите планове и процес и времето до тях, всички тези въпроси ще могат да се изгладят. Виждате, не само земеделието, цялата икономика е изправена пред глобални предизвикателства. Глобалната криза във връзка с COVID-пандемията, войната с Украина, това са все мерки, които през 2013 година, когато бяха одобрени програмите за развитие на селски райони, въобще не бяха предвидени. Така че, мисля, че и Европейската комисия вече е наясно, че трябва да е с доста по-гъвкав подход и по-отворена към така бързо, динамично променящата се среда. В контекста на войната и променените геополитически обстоятелства, да се направят, вероятно, трябва и някои отстъпки на фермерите. Да, така е. Така е, Европейския съюз и Европейската комисия са геополитически участник с последствия върху икономиката, за това включително и върху сектор земеделие. Знаете, беше активиран кризисен резерв, по който беше дадена възможност на държавите членки дори да надградят чисто и финансово помощта за земеделските производители, но, както казах, това са глобални, не само европейски, вече глобални предизвикателства и виждаме, че Европейската комисия така проявява разбиране и толерантност към... Прави отстъпки, да. Налага се да прави отстъпки. Разбираемо казано, прави отстъпки. Да, точно така. Споменахте нещо много важно. Национален стратегически план за пръв път се прилага в Европейския съюз, в земеделието. Възниква въпроса, вие го засегнахте това, пари срещу изпълнени цели, което означава обаче трябва да има много набелязани точни критерии за измеримост на постигнатите цели и то вероятно така проектиране върху една пътна карта. Примерно, доеди кога се, еди какво си, искаме това и това, ако това не се изпълни, няма да се вземете субсидиите. Простичко казвам. Да, така е. Добри ли са тия критерии, които са до сега заложени? Достигането до тези критерии отне много време. Първоначалният план за новата обща селскостопанска политика беше тя да се прилага още от началото на програмния период 2021 година. Знаете, заради COVID-а сега. Да. Не просто заради COVID-а, а оказа се, че тази нова структура, тази нова амбиция, зелена амбиция на общата селскостопанска политика ще отнеме много време в преговори. И наистина в рамките на всички тези преговори така се оформиха определени параметри, които следва да бъдат постигани като цели от държавите членки. Това беше изложено в началото. Не задължителни за фермерите, но задължителни за държавите членки. Сега, индикаторите са една цел, базирана на научни изследвания. Но те са много важни. Те разбира се са много важни и по тях ще се съди успеваемостта. Защото аз ако тръгна като фермера в една посока, аз не знам каква ми е целта, какво трябва да постигна, за да взема съответно желаните пари. Абсолютно. Аз подкрепям тезата, че фермерите трябва да са най-добри в... производителите трябва да са най-добри в производството. Администрацията е тази, която трябва да им помага да постигат целите, заложени при тях. Както казах, дори още в предния мандат на Европейската комисия, беше, когато бяха за първи път предложени стратегическите планове от комисар Хоган, беше казано, че изискванията за високи стандарти, за повишаване на... за намаляване на ефекта, негативния ефект върху околната
околната среда са задължителни за държавите членки, а не за, не за фермерите, държавите членки, т.е. администрацията, да, са, да, тези, да, които трябва да направят, да, направят мерките приложими за фермерите, не сложни. Това, което те трябва да правят, е да произвеждат. Вече ние да намираме инструментите, чрез които да подпомагаме този производствен процес. А има ли още, така, не ги наречем пресилено казано, конфликтни точки в решаването как да излезем от тия забележки, които са ненаправени? Вие наблюдавам, непрекъснато водите диалог с фермери и преработватели. Има ли други пунктове, които са така по-сложни за обсъждане? С фермерите аз разбирам напълно техните очаквания и техните желания за предвидимост. Те имат нужда от такава, за да си предвиждат, разбира се, и производството, с което произвеждат и нашата храна, т.е. осигуряват нашето продоволствие. Има, както казах, има бележки, за които трябва да адресираме към комисията. Накажете някой. Избягвате да казвате. Да, не мисля, че би било полезно на този етап от уважение към междуинституционалния диалог и нашите партньори от комисията. Държим ги в течение, разбира се, за така наши определени съображения регионални. Така, натихо да се водят разговорите. Не бих казал натихо. Не бих казал натихо, а както по принцип се осъществява междуинституционалния диалог. Това имаме предложения, които обаче следва да... Да ги изговорите, да ги изговорим с комисията. И тогава да оповестявате... Тогава да може да ги предложим и на нашите партньори, на нашите производители и преработватели, защото така в България аз много често съм чувал, ние ще искаме еди си кой регламент да бъде изменен. Включително, между другото, тук преди седмица чух и предложение за прясно приети регламент за стратегическите планове миналата година, така да искаме изменения по него. Не е нещо, което може да стане нито бързо, нито лесно. Затова за нас е най-важно да останем в правната рамка, за да не стане обещаваме нещо пред нашите. Така, хвърляме пясък в очите на нашите производители. Да, това ще го направим, това ще го защитим, а да се окаже, че по оценка на нашите партньори от Еврокомисията това не може да стане. Гледали сме го, аз не съм привърженик на този подход. Предпочитам прагматичния, в който да сме сигурни, че комисията приема нещо, имаме добри практики. Ето, слагате на масата и казвате, почваме да обсъждаме. Ние това сме говорили с Европейската комисия. Точно така. И между другото, както казахме в началото, да, България имаше определено забавяне при изпращане на стратегическия план, но има определено предимство това, че така вече излизат одобрени стратегически планове на другите държави членки и се виждат някои добри практики от тях. Надявам се в идните седмици да може да дори да представям една по особено чувствителен сектор, но тъй като информацията ми е от снощи, така не искам да давам напразни обещания пред нашите зрители, но вярвам, че това всъщност е... За какво само най-общо казано се отнася, няма да ви питам, щом ви е много прясна информацията, не е обсъждана тук на ниво политически кабинет. Или предпочитате да не говорите на тази? Ще го представим пред зрителите с удоволствие и тук при вас, да. Когато така имаме, когато сме по-уверени, че може да приложим тази добра практика. Така, приятно изненадана съм от това, което съобщавате, че октомври ще имаме вече национален стратегически план. Дано така да бъде, но вие сте до 2 октомври, нали? Служебният кабинет... Ще остане работа и за следващия. Кабинет... Тук може да има препъни камък. Да. Защото вие би трябвало, ако октомври е готов, до датата 2 октомври, вие да кажете, ето, иначе почна нов кабинет, нова въртележка и отиде не октомври, ами декември, както се говори всъщност. Абсолютно, да. Нашият мандат е свързан по-скоро с мисията за това да поддържаме държавата до встъпването в длъжност на следващото редовно правителство. Не можем да гадаем кога ще бъде това. Дали ще бъде на 3, на 5, на 23, 25. Имаме опит, пресен опит от последната година,
която показа, че така отнема известно време при търсенето на партньори, но ние работим за това в през октомври месец да може да изпратим стратегически план. Добре, работите, имаше съобщение, съвсем накратко, интересно ми е, че работите и по законодателството, свързано с националния стратегически план и с плана за възстановяване и устойчивост. Точно така. Колко закона? Има няколко закона, които трябва да се работи, които трябва да се направят законодателни изменения. Има и нов закон, който също е заложен в черновата на стратегическия план да влезе в сила, така наречения закон за браншовите организации. Така блюнуван, така чакан. В рамките на предния служебен кабинет, декември месец... Да си говорим сериозно. Може ли да има у нас такъв закон? Искрено се надявам, имаме нужда от... Това е залегнало в националния стратегически. Това е залегнало, да. Няма мърдане, значи. Няма мърдане и срещите с производители и страната, аз виждам желание и от тях това да... Не, те желания винаги са имали и винаги им е виновно Министерството. Като че ли Министерството трябва да им направя закона. Инициативата е ясно, трябва отдолу да дойде. Принципно е така, но държавата има отговорност да предоставя така, да кажем, административната инфраструктура, т.е. държавата да създаде един набор от правила, въз основата на който да се изкристализират начините на комуникация, вземане на решения и така нататък. Аз вярвам, че е изключително необходим един такъв закон. Другите държави членки, голяма част от другите държави членки на Европейския съюз също, освен такива закони, имат и закони за земеделски камери. Това е много интересен и много необходим също според мен елемент от правенето на политика в България, защото е необходимо браншовете да комуникират между себе си преди да се така... Вместо да се карат. Да излязат с едно единно мнение и да се седне на масата. Аз разбирам, че всяка организация има... Всяка организация. И законодателната даже. Абсолютно всяка... Така, спираме за малко за реклами, продължаваме. Господин Събев, спряхме до там, че има огромна необходимост от създаване на закон за браншовите асоциации. Казвате, че е просто наложително в този програмен период това да се случи. Още нещо имате ли да добавите? За земеделска камара не знам дали да говорим, защото излизаме вече. Това само по себе си е цяла тема. Да, така е. Но аз вярвам, че все в един момент трябва да се постави нулевата точка, включително и за закон за земеделска камара. Разбира се, закон за браншови организации е първата стъпка, която тя по естествен път, според мен, ще доведе до създаването на една такава камара. Дори без закон тя може и в момента да фигурира. Необходимо е, разбира се, да се направят няколко изменения в закона за подпомагане на земеделските производители, закон за прилагане на обща организация на пазарите и закон за собствеността и ползването на земеделските земи, така че да може... Вие работите сега върху тези да, неща. Да, да. Тези три закона. Включително и закон за представителните браншови организации, да. Да, имаме готовност, разбира се, желание, но и готовност с учредяването на новото народно събрание. Ние като административна единица да предложим на новоизбраните народни представители. Много станове тече. Моля? На много станове тече, те казвам. Налага се. Налага се. Да. Да. И законодателство, и национален стратегически план. И стигаме до плана за възстановяване и устойчивост. В частта земеделие, както молвата гласи, служебното правителство заварило два празни бели листа. Това е политическа хипербола ли е или се наложи наистина да се така преработят сериозно нещата? Не се налага нищо да се преработва, защото нещата са практически на нивото, на което бяхме оставени. Сега не мисля, че въобще е релевантно за българските земеделски производители какво не е ставало до момента. Важното е нещата да тръгнат
Тръгнат и какво трябва да се направи, за да тръгнат? Да, вече сме предприели необходимите стъпки да осигурим на първи етап допълнителен човешки ресурс, който ще е пряко отговорен за наблюдаване и подготовка на приемите за прилагането на компонента устойчиво селско стопанство от Плана за възстановяване и устойчивост. Нашият план е до края на годината или най-късно първите два месеца на следващата година, но това е най-късен вариант, да започне прием за земеделските производители. Както знаете, по Плана за възстановяване и устойчивост, по-скоро частта устойчиво селско стопанство, има два проекта. Единият е фонд за насърчаване на технологичния екологичния преход, където имаме 4 направления. Вторият проект е проект за дигитализация на процесите от фермата до вилицата. Като по вторият проект бенефициар е Министерството. Целта на този проект е всички системи, които фигурират, които се използват в момента, да се съберат в единна система, електронна система за земеделието в България, така че да се подобри комуникацията и, разбира се, и проследяемостта. Кои от двете насоки на този план за възстановяване очаквате в началото на годината за започне кандидатстването, за което вие казахте в едно интервю 1 милиард лева? Да, по другия проект, който е фонд за насърчаване на екологичния и технологичен преход. Да. В рамките на този фонд имаме 4 направления предвидени. Първото направление е инвестиции в земеделските стопанства за технологичен и цифров преход. Това включва закупуване на техника, закупуване на датчици, закупуване на софтуер, закупуване на дуилни агрегати. Това са все искания, които дойдоха от бранша. Успяхме да ги включим и да ги защитим пред Европейската комисия. Второто направление е изграждане на центрове за плодове и зеленчуци, т.е. 10 центъра. Да. Така е предвидено. Отново по предложение на браншови организации миналата година изпратиха, след стъпване в длъжност на служебния кабинет, миналата година изпратиха предложение, което успяхме да защитим, успяхме да заделим ресурс. Направление 3 е за изграждане на центрове за разплод на мъжки животни. Това е нещо много необходимо. От години животновъдни организации са ми сигнализирали за необходимостта от подобряване на генетиката на българските животни. Предвидели сме такива както за говеда, така и за болното напояване. Болното напояване има направление 4, в което сме предвидели публичен финансов ресурс, с помощта на който директно земеделските производители могат да закупуват системи за капково напояване, системи за дъждуване, могат да закупуват резервуари, системи за повторно използване на водите. Тоест, има пари де-факто и за напояване в Плана за възстановяване и устойчивост, и то доста стабилен ресурс, от който директно фермерите ще могат да се възползват, защото това са съвременните технологии. С подобни технологии се прави земеделие и на Запада, и не само. Има и страни от Средиземноморския басейн, където, знаете, водата е по-оскъдна, така че вярваме, че тези технологии ще предизвикат интерес и българските... Не, те ще предизвикат безспорно интерес, но някак се парадокс остава в годините това, че по програмата за развитие на селските райони и сега в Плана за възстановяване ще има пари за фермерите, за стопанствата. Да. Или пари за напояване, но инфраструктурата отново остава с един голям въпросителен знак. Ще си позволя да прескоча от темата, на която говорим. Какво се случва с онази мярка в напоителни системи, която беше компрометирана, да не говорим сега защо? Да. В момента по тази мярка тече прием. Това е мярка 4.3, който приключва 18 септември. Изпратени са, т.е. подготвени са няколко проектни предложения. Мисля, че очакваме 29 в рамките на финансовия ресурс, който не можеше да се използва миналата година. Така че се работи за това дори превантивно да се така,
направят необходимите проверки, за да не се изпада в ситуацията, каквато беше и преди, да не може към онзи момент да се започне дейност. Дано напояването е необходимост, напоителна инфраструктура е необходимост, с такава се прави земеделие. Наясно съм, наясно сме и както и сегашно, така и предишно ръководство. И за това и се работи, да бъдат избегнати недостатъците от предишните приеми и така, че да може и от сегашната програма за развитие на селски райони да достигнат пари за подобряване. Тези 119 милиона ли 106 милиона, да. Да, нещо такова. Да. Ще бъдат усвоени. И от тук веднага преминавам към въпроса, естествено. Можете ли въз основа на така ваши виждания, анализи, ориентировачно да кажете, ще има ли загуба на средства от сегашния програмен период, програмата? То директните плащания винаги се усвояват. Да, да. Но програмата за развитие на селските райони и тия 5%, които Народното събрание не успя да гласува за прехвърляне от втори в първи стълб, нали така? Успя. Успя? Да, успя. Брой 61-ви на, брой 61-ви на Държавен вестник от 2 август. Де факто, да. От първия ден, в който министър Гечев се заклее, всъщност, да, могат да бъдат прехвърлени и тези средства и в момента се изработва необходимата методология, но към по-глобалния въпрос, как върви усвояемостта. Към момента са изплатени над 55% от предвидените средства за програмата за развитие на селски райони. А до кога трябва крайният срок да бъдат? Всичко. Изпълнение трябва да приключи от 25-та година. Всичко трябва да е приключило до тогава. Да. На ниво договориране сме на близо 70% от предвидените средства. Като обаче, както знаете, миналата година приключи един много важен прием по подмярка 4.1. Февруари месец тази година приключи приема по подмярка 4.2, за които е предвиден сериозен финансов ресурс. Какво ще бъде нивото на усвояване, изпълнение и така нататък към края на периода, в който трябва да се отчетем, така да кажем? На момента е трудно да се каже, защото глобалната ситуация, глобалните кризи оказаха сериозно влияние, да кажем, върху цените на металите. Добре, да. Послугите анекси, за които молят отдавна фермерите, да се направят към проектите, защото много от тях точно за това се отказват, за което вие говорите. Толкова ли е трудно да се направят, за да се даде тласък на разглеждането и на освояването в крайна сметка на тези пари? В началото на седмицата имах разговори с ръководството на Държавен фонд земеделие. Имам уверението от тяхна страна, че се работи с напълни обороти, така че всички забавени процедури по технически или други причини да бъдат наваксани. Ние имаме интерес като държава, като администрация, имаме интерес тези пари да бъдат освоени, да влязат в държавния бюджет. Разбира се, и земеделците имат интерес от това, така че имам уверението на Държавен фонд земеделие, че ще се работи. И кога ще се раздвижат тези проекти? По... Защото да не говорим сега, кой е казал, че са 1800, кой е 2000. Просто интересно за аудиторията ни да кажете ваше виждане, кога долу-горе ще сте. Не може август миналата година да си подал по 4-1 или 2 и две, мисля, се оплакваше фермер и още никакво съобщение. Аз мога и по-плашеща статистика да предоставя. Имаме от различните мигове информация, че някои проектни предложения от 2018 година не са разглеждани. Тоест, това е нещо, по което трябва, разбира се, в най-спешен порядък да се работи, да се отстрани, защото това компрометира, разбира се, така, има предпоставки да компрометира възприемането на определени подходи, така да го кажем, но и най-важното забавя инвестиции, така необходими за земеделските производители. Относно подмерките, интересните мерки 4.1 и 4.2, отново в разговор с ръководството имам уверението, че до края на септември месец ще бъдат разгледани всички заявления по подмярка 4.1. Местът сте като дядо Коледа. Внимавайте с обещанието. Добре, добри новини донесохте. Благодаря ви много за това участие. Благодаря и аз.